Оцелях там, където ти щеше да се предадеш. Жена, която е оцеляла в най-ниската си точка в живота, вече не се страхува да загуби каквото и да било. Съградих се отново от болката парче по парче, без никой да ми аплодира. Направих го в тъмнината. Без подкрепа, само собствената ми воля да оцелея ме теглеше напред ден по ден. Сега не преследвам, не се моля и не разбивам сърцето си, опитвайки се да задържа когото и да било, защото се борих толкова здраво, за да открия отново себе си и отказвам някога пак да се изгубя. Научих по трудния начин, че грешните хора ще изцедят всичко, което имам и пак ще си тръгнат. Затова спрях да давам от себе си за хора, които вече са тръгнали към вратата. И такъв тип познание за себе си не може да ми бъде отнето. То е платено с болка, която повечето хора никога няма да разберат. Сега обичам различно и избирам различно, защото оцеляването ме научи точно на какво съм способна без чужда помощ. Не съм трудна за обичане. Вече не съм достъпна за хора, които се появяват само когато е лесно. Аура метод.